Здравейте! Представяме ви новото поколение Nissan Qashqai с революционното задвижване e-Power. Nissan Qashqai е един изключителен автомобил. Когато се появи през 2007 година, той създаде нова ниша на пазара. В него са комбинирани качествата, силните страни от класическите автомобили тип хетчбек, с SUV моделите, в някаква степен с комби моделите. Новата версия e-Power дава една нова представа за това как може този автомобил да работи с напълно електрическа енергия, но в крайна сметка да се използва като един класически автомобил. Защото неговото задвижване е наистина много интересно, много различно от предлаганите версии на пазара. Новото поколение Qashqai се отличава със своя по-агресивен, по-атрактивен дизайн, с 20-инчовите си колела, с светлините, с 12 различни светлинни потока, които се регулират в зависимост от ситуацията на пътя, да не бъде заслепен човека, който се движи срещу нас. Qashqai е един от наистина супер популярните модели в средния клас, с дължина от 4 метра и 42 см, широчина 1,80 м. Внимание заслужават и елементи като въздуховодите, които създават по-добрия аеродинамичен коефициент, или изграждането общо на структурата с извивки, които придават една спортна елегантност, една допълнителна сила на модела. Qashqai се радва на особена популярност, защото той е един доста удобен продукт. В крайна сметка багажния обем е с възможности за различно поставяне на предмети, различно разделение, с обем от 504 литра до над 1400 литра при сваляне на задните седалки. Самото конфигуриране на салона дава възможности за различен тип пътуване. В различните нива на оборудване, представената e-Power версия с това наистина интересно задвижване е с ценови предложения от малко над 70 и няколко хиляди до 88-90 хиляди лева, но цялата гама започва от 55 хиляди лева. Сигурност най-важните характеристики на e-Power версията на новия Nissan Qashqai са свързани с системата за задвижване, с принципа и начина на задвижване и работа на този автомобил, които се различават от напълно електрическите познати вече продукти на пазара, както и с колите с класически двигатели с вътрешно горене. При e-Power Qashqai имаме двигател с вътрешно горене, който създава електрическа енергия. Електрическата енергия отива в батериите и задвижва реално електрически двигател. Мощността на задвижващата система е 188 конски сили. Интересно е това, че Qashqai се предлага на пазара и с малки хибридни технологии, с двигатели 1,3 литра, с малко по-ниска мощност, 156 конски сили, 138 конски сили. Това са класически автомобили в някаква степен, но все пак наистина с модерни, авангардни технологии. Така, в крайна сметка, ние имаме пътното поведение, усещането при управление на тази кола на електрически автомобил. Много рязко ускорение, възможност бързо да изпреварим, когато сме на пътя. Една енергия, която идва от високия въртящ момент, буквално от нулевите обороти, от които започва работата си електрическия мотор. В същото време двигателят с вътрешно горене работи в изключително ефективни режими, така че да бъде консумацията на гориво минимална и изхвърлените вредни емисии също. Разполага с различни режими на работа, които могат да бъдат избрани от преключвател на централната конзола.
Много важна функция също така има и рекуперацията, която допълнително създава електрическа енергия и дава възможност за увеличаване на пробега, за тази интензивност и ефективност на работа на задвижването. И така, в крайна сметка, се получава един автомобил с характеристики на класическа динамична електрокола, която обаче може да използвате в ежедневието, при пътуванията, така както използвате добре познатите автомобили с вътрешно горене, които зареждате на всяка бензиностанция, без да се съобразявате с местата, в които има разположени колонки за зареждане с електрическа енергия и така нататък. Важна роля при управлението на Qashqai има, разбира се, технологията ProPilot, която дава възможност за управление на колата с практически един педал, както и NaviLink, пряко свързана с навигацията TomTom, която дава възможност автомобила сам да предвижда онова, което предстои в неговото движение, като намаляване на скоростта заради остър завой или кръстовище. И при режимите на работа, които се използват с активното следене на позицията на колата в средата на пътната лента, при круиз контрола, наистина високо оборудване на автомобила, системи за сигурност с предупреждение за пристигащи пешеходци. Като цяло Nissan Qashqai се отличава с високи технологии, с възможности за избор на богатство от менюта, за свързаност, за добра информация, която получавате, когато се намирате зад волана на тази кола, от 12,3-инчовия панел, информационен панел, кран, който се намира непосредствено зад волана. В същото време над централната конзола е и така основни информационен панел. Уредбата е Bose. В описанието на доброто оборудване задължително трябва да споменем камерите, които има в този автомобил, възможността за поглед на 360 градуса около това, което се случва около него, за да може да бъде улеснено паркирането и маневрирането с колата. Много приятно впечатление прави и обзавеждането на e-Power, защото говорим за кожени тапицери, седалки с масажни функции, тази на човека зад волана и на спътника до него са подобни. Мисля си, че специално внимание заслужава и Head-Up дисплея, защото той е с много богата информация, включително пътните знаци, предстоящите разклонения, скоростта, ограниченията, всичко останало. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови интересни продукти на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.